Айде сега, айде, айде сега, сега е момента. Сега е момента, давайте, че правим клип с Иван. Пехливаните. Снежните пехливани. Кой е Иван каза? Ява тук, ява те парни. Снежни пехливани на връх Конгуру. Тръгвам надолу. Вало, застра ми се, бе. Как така ще тръгваш? Всеки по реда си тръгва. Кой когато е дошъл, тогава тръгва. Кой беше последни, ще бъде първи.